Сигурността и надежността на сървърите са ключови. Благодарение на ForgeBG това става реалност. Казвам се Мартин Стоев, представлявам AgroTV, водеща платформа за новини, анализи и информация в аграрния сектор. С разрастването на медията осъзнахме, че имаме нужда от по-надежна инфраструктура. Целта е да гарантираме сигурността на нашите данни и непрекъснатата работа на платформата. ForgeBG ни предостави цялостно решение, сигурни сървъри, ефективна клауд инфраструктура и редовни бекъпи. С тях нямаме притеснения за спиране на работата или загуба на данни. Производителността на платформата ни се подобри значително, а екипът ни вече може да се концентрира изцяло върху съдържанието й. С ForgeBG разполагаме с защита от най-високо ниво, бекъпи, които гарантират сигурността на данните ни и производителност, която отговаря на нуждите ни. ForgeBG е правилният избор за хостинг, препоръчвам ги на всеки, който цени сигурността и надежността.